Здравейте ми, играчи! Най-накрая тази кариера, ако им казвам от колко време я настройвам, тук не мога да си настроим нещата, ватко. Втори монитор взехме, не мога да си настроим. Его е 7:23 часа, не знам дали ще видите. Сигурно не се вижда добре. Станал съм в 5:30, не мога да го направим. Трябва да ходим на работа, но не може да отидем на работа, защото трябва да играем. В нас е малко разсвърнано. Но нямам жена. До другата седмица. Другата седмица ще си намеря една надуваема. И тогава нещата ще се получат. Но тя няма ми изчисти. Тя мога да прави други неща. Нека видим тази кариера. Аз вече не помня до къде сме стигнали, ватко. Знам, че трябва да ставам шампион некога. Все още не съм станал. Но сега ще видим. Чудих се много какво да пусна. CS ли? Знам, че не има да го гледате. Иначе ще го пусна. FIFA ли? Ама не ми си играе FIFA. Оня ден играе някакъв матч, 79% точност на пасовете. Викам, беги от тук, бе. Та игра е скриптова. Ако не си свикнал, ако си забравил и не си играл една седмица, не мога да правиш един пас. И викам, айде да пуснем тази кариера. Ювентус Наполи, това е. Не помня докъде сме и вие не помните, най-вероятно и не ви пука. Ако ви пука, дайте лайк, дайте коментар, независимо какъв. То си беше готино на времето тази кариера, бе. Носеше си супер тръпка, ама отсъкаме CS, прибереме се късно, направиме два CS и си легаме да спиме. Фанатика е рус, все още е рус, рус гей. И трябва да си направи друга прическа, за да му тръгне играта. Защото той вече не помни докъде е стигнал, батко. Той тук докато настрои техниката и то ще стане утре. Дай ми, аз пак си ги може, бе. Пак си ги може. Ювентус направи първия си... Гледайте сега тука обаче, гледайте сега тука, айде, батко, леле! Майко, още ми се спи. Аз съм буден от 5:20, вече е 7:20, още ми се спи. Баш сами се доспа, то от 9 не ми се спеше. А сега трябва ти ходим на работа, батко. Вместо да бех тука по-сериозен, да ме направите известен да изкарам тука пари, аз трябва да ходя на работа. Хич не ми се ходи. Искам да си цъкам. Дай. Нали съм фанатика? Играем в Ювентус. А не имам 2 лея, се прекръстим. Трябва да ходим на работа. Е, какво бе? Нема фал. Нема ли кръв? Нема фал. Жълт картон ми даде. Фанатика е прегорял малко. И направи е бати фала. Давай, давай, давай! Рони! Айде, бате Рони! Дай на бате Рони! Аз съм на върха на атаката, дебнем да ги ебнем. Гледай къв пас ми дадоха! Е, тая бате ти я залепвам, ако ще... Ей, бате, аз съм забрил да игра! Леле, боже, леле, боже! Как мога да изпуснем такава топка, бе? Аз нямам никакъв талант. При мен всичко е на тренировки било до са. Явно. Нямам никакъв талант да не мога да завърша тази атака. Сега ще я направя. Какво ще я направя? Дай ми я, дай ми. Айде бата, тая правим. Тая правим. Аре беги да си играеш. 1-0. Фанатика първата е моя да не е можа нищо да направя, а втората бата ти я залепи. Наприх ти пастет ти правим. Айде. 7:30. От 8 съм на работа. Как ще стигнем, не знам. Има време. Е, това ми е работата. Тук е по-добре. Между другото, тази игра... Мой да не си е играл 100 години. Обаче, като си изиграеш някой матч, то ти се връща тръпката, бе, човек. Глей. Глей какво става. Има нещо... Има нещо реалистично в нея. Някаква тръпка. Нещо много готино. Вчера играх FIFA... 79% точност на пасовете, 2 удара имах, он имаше 10, 2 на 2 завършихме, обаче не съм доволен, понеже аз паса го давам на така, он я го даде или леко, или силно, никога не го дават как така, как аз искам. Не стават. Абе, някой ми каза, че съм голем селянин преди време, защото говоря като селянин. Верно, много ги говорим като селянин, ама така си е забавно, аз мога да бъда изключително възпитан и културен, драги зрители пред моя канал. Здравейте, наблюдавате една изключително невероятна среща, приятели. С 4 удара към вратата и нито един за Емполи.
Сега ще гледаме и втората част, където не знам какво ще се случи, но аз се опитвам да бъда културен и възпитан, защото един от потребителите в моят канал каза, че аз съм абсолютен селянин и може би е прав. Но аз съм човек, който може да влиза във всякакви ролички и затова сега ще бъда коментатора Петър Василев специално за вас през това второ по време. Фанатика трябва днес да покаже най-доброто от себе си. Ще получи ли това подаване Фанатика с удари? 2-0, 52-та минута. Фанатика отбелязва невероятен гол. Ето че българинът е във форма. Българинът с руса прическа, който не прилича много на българин, но все пак направи 2-0. В типичният си стил простреля вратарът на Емполи. Ето как получи топката и виждате кинжален, страхотен, невероятен удар. Клиничен завършък от страна на Фанатика. Ето така, от един на практика нулев ъгъл, Фанатика отбеляза този гол и 2-0. Нека сега критиците да говорят. Фанатика няма хетрик в своята кариера до сега, вкарвал е по 2 гола много пъти, но 3 няма. Да видим дали днес ще може да съумее да го направи това срещу отбора на Емполи, отбор, който не е пък чак толкова труден, че Фанатика да не може да успее. Аз знам, че той може. Фанатика си мислеше, че е болен от коронавирус до преди седмица. Направи си един тест, щеше да умре. 10 дни болен вкъщи. Но не умря и не беше болен от коронавирус, за да се завърне сега към най-добрите си дни. Получи, подай му топката на Фанатика, бе, момче, Дибала, за малко България да възкръсне. От въздуха, момче! Не, ако бех залепил и тази, знам, че щехте да кажете, че съм си върнал трудността, но не съм пипал нищо, приятели. Нищо няма и да пипам. Аз съм професионалист. Ето сега, какъв беше този удар. Невероятно повторение дадоха режисьорите на това предаване. Ако искате още от Фанатика, не забравяйте да дадете лайк, да дадете коментар и да се абонирате, да цъкнете камбанката. Само това ще ме мотивира да пускам още, а след малко отивам на работа, защото си ебало мамата. Отивам на работа, защото си еба мамата. Е, знам, че имаме потенциал канала да върви по-добре, но батко, такъв е живота. Живота пречи. Не живота пречи. Ангажиментите пречат. Живота не мога пречи, защото без него за къде? Рано или късно ще си останем и без него. А сега нека се върнем, приятели, към срещата, да не изпадам в различни теми на разговор, както обичам да правя аз, Петър Василев. Страхотно подаване на Фанатика. Фанатика трябва да отива в предни позиции, за да търси своя хетрик, но отново може би ще бъде играчът, който отбелязва 2, но не 3 гола. Все още не е дорасъл, за да направи първия си хетрик. Вече няма и нужната скорост в тази минута. Грешно подаване на господин Фанатичели. 80-та минута на срещата. Кристиано Роналдо излиза. Хайде, момчета, хайде една последна атака, моля ви, за да успеем да вкараме гол. Нуждая се от този хетрик, за да се завърна в най-добрите си дни, но отборът на Ювентус не прави никакви атаки през втората част. Почти нищо опасно не се е случило и за съжаление не виждам как ще се случи. 85-та минута вече. Все пак Ювентус се доближава до титлата и това е най-важното. А вие, приятели, ако искате
още по-скоро да дойде следващия епизод. Коментирайте, без значение какво. Активизирайте го този канал, че умре от всекъде. Футболните видеа се гледат, CS-а не се гледа, FIFA-та не се гледа. Това па не го пускам, дето се гледаше, то вече и то не се гледа. И егое, отиваме на работа. Давай, давай, имам още 5 минути за хетрик. Как да го направя тоя хетрик, бе, драги зрители? Аз не получавам тази топка. Никакъв фал, бате, никакъв фал. Колко стана часа? 7:38. Леле, батко, закъснявам, мен само пъти ми е 30-35 минути, бе. Аз съм се облекал, бе. И аз съм погащи, бе, батко. И аз лодим погащи, бе. Лодим погащи, лодим безгащи. Абе, тука нема ли кой да изчисти, бе? Тава надуваема кукла, като си я вземем, нема да изчисти. Трябва ми жена. Жената ме напусна. Играе много CS, вика. Ти само играеш CS. Не ми обръщаш никакво внимание. И си отивам. Батко, аз съм бил цял ден на работа. Тя ми прави тука постановки. И аз ако не направим един CS вечерта, един-два мача, за какво съм жив, бе, бат? Това жените нищо не разбират. Ей, не ви трябват никакви жени, кам ви. Нищо не разбират. 6 удара. Фанатика играч на матча. Аз въобще не се и съмнявам даже. Тук има някаква ракия. Си пинем от сутринта една глътка да си загреем, бате. Че... А вас ви е лесно. А мен ме чакат те първа работа. Вие си учите от вкъщи повечето от вас, където немат 18. Ние се мъчиме, бате. Цел живот се мъчиме. И аз искам така. И аз искам да седнем, да си пинем, да си апнем, да си поиграем тук, да си поговориме. Искам, ама не можем. Кога? Он се прибере 8 часа, пусне тук един-два CS и трябва да лега. Селянин. Селянин. Какво да правим? Простак човек. Одеш на работа с простаци. Милан Зелче бил. Ювентус направил победа. Абе, ние вече дали сме шампиони, да ви кажем аз. Усещам го, че май колко мача ни остават. Знам, че имате чувството, че играем 5 години в Ювентус и ще направим един трансферния. Тая кариера няма да оставим, бате. Тая кариера ще играем до живот. Другия въпрос е да почна нова, но така при стеклите с обстоятелства и моя несериозност, защо да почвам нова, като не съм завършил старата? Остават 4 мача. Фактически 12 точки мога да вземем от тех. 12 точки мога да вземе Милан. Ако ние загубим всичките си мачове, да стане 83. Мисля, че ни трябват 6 точки и сме шампиони, приятели. Мисля, че ни трябва 2 победи, които трябва да ги направим. Па и не вярвам, па те па да бият па 4 мача, кои па са Милан. Верно, велик отбор, ама тук нека си имаме уважението са. Нека си имаме уважението. Фанатика играе в Ювентус. Милан не е лош отбор, но аз играя в Ювентус. Защитавам си цветовете на Ювентус. Имаме някакви мачове, Калери, Малери, не знам си кой там. Е толкова трудно, абе, а някакви тук трансфери, нещо да питам някой да... Така... В Ювентус добре ми тръгнаха нещата, ама... Нали се сещате, че искам да си ходим? Аз не съм футболист за един отбор, за... Да говорим тук, да се правим на интересни. Чай да видим, нямам никакви оферти, не мога да давам никакви оферти. Па това от мен е само един матч, батко, само един матч, ама качествен. По-добре да има нещо качествено, отколко да няма нищо. Затова, дайте лайк, абонирайте се. Продължаваме напред, обещавам. Заклеям се. Ей, бе. Айде. Айде, селяни, да си отива на работа. Айде, батко, погащайте. Чао, лека нощ. Че се видим, меси.